Изключително тежък инцидент на една от най-известните колездачни обиколки в света – Тюр де Франс. Eentje en dan kan je geen kant op. Oh, oh, wat is dit geval? Cancellara ligt erbij. Dumoulin ligt erbij. На една от най-бързите отсечки от третия етап на турнира се случи неприятен инцидент, при който паднаха над 20 състезатели. По време на катастрофата колездачите са се движили с над 40 км в час. Някои от състезателите са били закарани директно в болница, а инцидентът забави състезанието с десетина минути. Hoge snelheid. Oliveira, de Portugees. Hangt er eentje. Dit is Cancellara.